реших да се преместя. Мисля, че няма никакъв проблем за вас. Много от вас обаче намериха за проблем това, че не мога да погледнат в описанието и да намерят, нали, другия канал. Казват, че го няма. Нямате го събутона. Има го събутона. Така, нали го видях, там е. Няма как да го няма. Така, а в момента играеме лоткари срещу снайперисти. И реално ние трябва да отидем ето там, за да може... Момент, аз колко амуниция имам? Охо, само с 6 няма да слезна в никакъв случай. Така, събирам малко повече, то няма смисъл даже да се прекачвам. Така, идваме тука. И изтреблението започва. What? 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 Леле, мале! Пич! What the fuck? Някой ме сложи бомба. Къде отидоха те? Те отидоха за оръжия! Ужас! Става ли без всичко етура за лаптоп? Става много ясно. Какви проблеми по-точно всичко наред нямаш копирайт? Не всичко се свежда до копирайта. Проблема на YouTube е, че те не казват какви проблеми имаме. Това е най-ужасният проблем на света. Те просто ти казват каналът ти не е наред и... Фак. Казват просто каналът ти не е наред. И така, и ти създават, нали, някои... Прати просто ни мизери там. Просто няма как да ги разберете, ако нямате YouTube канал, защото е толкова тъпо. Саме ще игра... Еми, за сега да. Добре, върнах се. Ние спечелихме така или иначе. И така! Аз не взех бомби. Момент. Я да видя какво става с слоу мода, бе. Слоу? 15? Да, готово. Ето. Ама би трябвало да беше на 15. Така. GTA всички... Какво? GTA 5 на всички компютъри ли ще върви, ако си я закупят? Да, само че трябва с акаунта да си играш. Ох, в момент, че чета и не гледам какво правя. Това е много ужасно. Момент, сюда. Фак. Айде, излизай. Излез, бе. Така. Тук е малко гадно, защото виждате колко аз съм взел. What the fuck? Как си направи труто и аутруто в YouTube? Как си... какво? И как си направи това за Razer Siren? Това е от Twitcher алертса. Ох, фак. Айде, бе. Деца, правя пълни глупости, защото... Защото гледам да чета чата. Вода имаме ли? Имам плюмка вода. Браво. Аз по-добре да плювна и после да си го таком. Дори на лаптопа. Кое за дори на лаптопа? Нямам идея точно за кое става дума. Така. Остарах е... Самичък. Еми, се скрия. What the fuck? Как не умря той, бе? Здравей! Здравей, Вертес БГ, искам само да ти кажа добре, той умря. Че добавих емотиконка за сабскрайбърите, но все още чакам да ми одобрят, така че за сега ще си с звездичка, което е малко тъпичко така. Но какво да се направи? Как си направи интрото? Интрото е от темплейта, а отрото брат ми го направи. Без мизери, плиз! Фак! Така, нямаме стики бомбс. Fuck you, bitches! Не! Как ще ми спре тук? Каква, бе? Си имаш един от CSGO? Ами, за момента... не. Защото не знам какво е това, ама... Просто е много гадно. Покажи, брат си, няма как да го покажа. Той в момента е... А само да ви кажа, ако се чудите защо няма да има клипове на... PlayStation-а... Тази седмица, защото... Бама пъде с щупена ръка. И няма как... да играе той, аз няма да игра, защото съм пълен нуб. Фак. Браво, бе, ретанска работа. Леле! Тоест пък откъде има пистолет, крадеца? Тоест пък и той. А моето момче, откъде имаш ти? До вечер на всички. And welcome. Кажи ми, че не умря просто. Той пич има ужасен лак. Fuck you, бе.
Ти има твърде малко амуници, бе. Това е много факано. Оооо, get wrecked! Стики бомбс. А, паднах. Добре. Айде сега, време да бачкаме. Ще имаш ли в София? Е, аз не знам идея в София. Имаш ли гаджет? Да, колко пъти да кажа. Хора, вече на този въпрос, да ви кажа, малко ми мръзна да отговарям, защото 1000 пъти казах вече. Вчера коя игра раздава Punch Club? Днес ако раздава, ако съберем нали 500 вилъра, ще раздам Portal Knights. Аре бе! Аре бе! 4 секи бомба! А така. Това обръщане е толкова факано! Значи, няма нищо по-гадно от това да обръщате лодка. Еми, затова и така ще обръщаме. Леко изглежда... фак. Това е много гадно, като ви бъгне така, бе. Много е гадно, бе. Аре, умри, бе. Опа! Така. Също така, добавих и песен за абонирането. Някой нов, ако се събне днес така случайно, ще видите коя песен съм избрал. Много се чудих между две песни, но накрая се спрях на тази, която нали ще разберете когато иде, не е важно. Надявам се да не съм избрал по-тъпата песен, но мисля, че тази ще звучи по-добре просто. Така. Бай-бай, брат, брай. Бай. Фак, бе. Фак. О, Джизъс! О, Джизъс! Крадеца, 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 фак ю! Фок, какво има цели, бе? Е, той пич е толкова бъгъв! Не! Ап! Добре. Тук ще остана голяма простотия. Е, то реално не е никак често да седат тука, бе. Те ни кемпят в момента. Само чакат удобен момент. Fuck you. Добре, това пича някъде тука. А. Е, точно сега ли се намери да презареждаш, бе? Ох. Оу, yeah. Бич, дай. Здравейте, здравейте на всички, които идват сега. Ако спечели игра от Гива, къде трябва да ти пратим мейл си? Абе, ще видиш, просто го пишеш в чата си и аз ще ти го пратя. То бота си е достатъчно умен, че да изреже точно твой коментар. Спокойно. До сега не е имало човек, който да не си е получил наградата от Giveaway. Така че няма да бъдеш първия, който няма да не получи. Така че колко ставиш в апартамента? 4 плюс една туалетна. Така. Ти мен откъде ще дойдеш? What? Айде бе. Защо никой не идва? Този мен плува там и не знам какво прави. Другия не го знам какво прави. Xbox One или PlayStation 4? Ооо, PlayStation. Били започва поредица Fender God? Не мисля. Не искам да имам повече от една survival поредица си или там PvP се тая. Искам да имам една единствена поредица на Minecraft. Скоро ще видите каква нова поредица замислям да започна, аз съм я започвал вече, но скоро ще я видите. Утре ще бъде на друга игра, други ден ще бъде на нея. Така че надявам се да ви хареса, ще бъде доста интересно, защото няма да бъда сам, само ако входил ли съм, много ясно, че съм ходил. Добре, сега тези пичове бавят, ама много сериозно бавят така. Крадец! Плиз! Дай! Леле! Рибло! Крадеца рибата! Убийте го! Чай, там има друга риба! Там има друга риба! Изплувайте ме! Риби такива, на лов за риба! Добре, крадеца загина. А, изплува трупче. Там някъде трябва да изплува още един. Аха! Fuck you, бе! Покажи се! Добре, някой го гръмна. Как съм? Супер съм! 324 вилера! Хайп! Покажи любимото ти нещо от стаята. Компа! Какво да го показвам? Та стая нямам друго любимо. Така момент са. Само аз и нямам тука стик...
Абе, аз имам тук всеки бомби, бе. Аз за какво тичам натам да си вземам, аз не знах, че тук имам. От дъфа, колко съм сляп. Колко съм сляп, Фейсбук или Твитър? Охо, Фейсбук. А аз имам и Твитър, а хора, който няма Snapchat, плиз, добавете ме. И в Инстаграм, който има регистрация, мога да ме последва, защото изпускате интересни неща, които поствам. Пък после казвате, нали, че не отговарам или не си седа социалните мрежи. Аз го правя, всеки ден гледам да качвам в Snapchat, всеки ден в това в Инстаграма. Лодката ми засече. Фак, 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 фак. Надолу! Но... тя е една балада, която със сигурност няма да ви хареса. Метал група я... пеят, така че... за всички, които не знаят, аз слушам метал, но... гледам да не слушам пред никой, защото знам, че много малко хора харесват. Това не е точно, нали... една от най-металските песни, понеже е балада. Но... не мисля, че на някой от вас ще му хареса. Как се пише в Инстаграм? Абе, влез долу в описанието и ще разбереш, бе. Там има линк директен към Инстаграма ми. Абе, мена, който казва, че от моята група бил детската... постара, бе. Крецът писотю. What the fuck, аз си гледам чата.